Ние трябва да се отбиеме цяла един бирис. Ние трябва да се отбиеме тук. Гледам. Ние трябва да се отбиеме тук. Да няма да се отбиеме. За да минем покрай черния паркинг, защото да не знае това, че това ще мере паркинг. Вече ти, че го запомниш, няма го запомниш и без това, ама. Его колки дики. Да. Натам, натам. Да. А халки дики е натам. Халки дики е натам. Пише натам. Трябва да се отбиеш. Знаеш ли? Моста отдолу, за да фанеш натам. Да. Ставрополи. Шел. Дръжте дясно и завийте надясно. След 400 метра завийте надясно. Да ме слуша Марите без. За какво? Но тук ли ни е пътя? Тук е да минем през града, иначе ще да минем там, къде е Зазина. Тук пак ще имаме Зазина. Да. Да се набутаме, навали. Пак сега...